ако твоята количка е Cybex, то това чувалче е за теб. Сега ще ти разкажа малко повече за него. Отвънка е с непромокаема материя, откопчава се с цип, а от вътрешната страна е с най-любимата ми кохавлия, която е изключително мекичка, готина и прекрасна. Тя е абсолютен хит тази година. Пухче и най-важното нещо за колички Cybex. Моля ви, гледайте коланите и предупреждавайте преди това, че вашата количка е Cybex. И ето ги коланите. Cybex по принцип са за специфични колани, всички знаем, така че чувалчетата са идеални за тях. Ако не обичате да ви разтовие на ръчичките, тогава може да поръчате и ръкавици за количка. Чао!